В последните години климатиците се превърнаха в един от най-предпочитаните начини за поддържане на желаната температура в жилищата ни. Те позволяват вътрешната температурна среда на сградата да остане относително постоянна, независимо от променливите метеорологични условия навън. Климатиците, които могат да работят в режими на охлаждане и на отопление, са термопомпени системи, използващи безплатния топлинен потенциал на въздуха, където топлинната енергия се пренася за нуждите на домакинството от отопление или охлаждане. Ключов фактор за оптималната работа на системата е степента на енергийна ефективност на сградната обивка. При липса на изолация и наличието на въздушни течения, коефициента на полезно действие на климатика спада. Съответно ще му е нужна повече енергия, за да охлади или да стопли помещението. Той е толкова по-ефективен, колкото качеството на сградната обвивка е по-добро. При избора на климатик е важно правилното му размеряване, големината на стаята, изложението, както и коефициента му на полезно действие при различни външни температури. Това са условия, с които е нужно да се съобразим.